Здравейте и добре дошли в моя канал, който още не знам как се казва, но може би вие ще ми помогнете да го заглавя. Днес ще си говорим за книга, която може да ви подлуди. Книга, чието страници разкриват тайни, които човешкият разум не е създаден да разбира. Книга, за която се говореше в Мешкон повече от век. Това е Историята на Краля Жълто, една от най-загадъчните произведения в историята на литературата. През 1895 година, американският писател Робърт Чембърс публикува сборник с разкази на носещ странното заглавие Краля Жълто. В центъра на няколко от тях стои мистериозната пиеса със същото име. За нея се знае само едно. Всеки, който прочете второто действие, полудява. Затова копията са редки. Хората се страхуват да говорят за нея, а тези, които се е чели, често изчезват, умират или губят разсъдъка си. Кой е Краля Жълто? Никой не знае. Той е фигура увита в тайна. Някои го описват като древен владетел, други като космическо същество, живеещо отвъд времето и пространството. Най-често е свързан с жълта роба и разкъсана маска. Но най-страшното е, че никой не може да каже какво се крие зад нея. В разказите героите постепенно осъзнават, че Краят Жълто не е просто персонаж от пиеса. То е нещо реално. Нещо, което чака. В пиесата е свързана и с друго име. Каракоса. Мрачен и изоставен град под черни звезди. Място, където законите на реалността не важат. Над езерото Холи се издигат странни кули, а в небето светят непознати съзвездия. Никой не знае дали Каркоса е реално място, сън или друго измерение. Но героите, които научават за него, никога повече не са същи. Това, което прави Краля Жълто толкова плашещ, е липсата на ясни отговори. Няма кръвожаден убиец. Няма чудовище, което изкача от сенките. Има само усещането, че за завеста на реалността съществува нещо огромно и древно. Нещо, което наблюдава. И колкото повече научаваш за него, толкова по-близо идва то. Десетилетия по-късно в творчеството на Лавкрафт ще бъде силно повлияно от тази книга. Много от идеи за забравени знания, древни същества и космически ужас се появяват първо в Кралят Жълто. Затова някои литературни историци наричат книгата липсващото звено между готическият ужас от 19 век и космическият ужас на Лавкрафт. През годините много фенове започват да се шегуват, че самата книга е прокълната. Колкото повече четат за Краля в Жълто, толкова повече хора откриват странни съвпадения, символа на жълтия знак и препратки към Каркоса в други произведения. Разбира се, това е литературна легенда, но именно подобни легенди поддържат мистерията жива повече от 100 години. Може би най-страшното в историята на Краля Жълто е, че никой не научаваме истината. Кой е той? Какво е Каркоса? И какво се случва на онези, които прочитат забраненото второ действие? Робърт Чембърс така и не дава отговор. А понякога неизвестното е много по-страшно от всяко чудовище, защото най-дълбокият ужас не се крие в тъмното. Той се крие в онова, което няма да разберем. А вие бихте ли прочели пиеса, за която се твърди, че води до лудост? Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим другата седмица.